Здравейте! Искам да направя едно сравнение, така една съпоставка между формировка кордон и формировка гьо, така както са тук те на схемата и така както съм говорил за тях в епизодите преди това. Сега, формировка гьо е по-лесно от формировка кордон. Така, нали, сравнявайки. И това няма отношение към количеството труд, който се влага, но просто формировка гьо е по-проста, по-лесна за изпълнение и с по-малки изисквания. Грешките, които се допускат при формировка гьо, много лесно се поправят. Формировка кордон е по-трудно. Още от самото изграждане, с обособяването и правилното позициониране на тези рамена, на тези постоянни плодоводаващи точки и тяхната поддръжка след това в годините, прави тази формировка по-трудно. Сега, разбира се, за едно лозе, което се гледа на ръка, нали, ръчно, няма кой знае какви изисквания. Обаче, когато имаме машини за извън вегетационна резидва, за културна резидва, гроздокомбайн, примерно, тогава вече тази формировка, за да се отплаща както трябва да бъде идеално поддържана. Ще кажа няколко думи за родовитостта на тези формировки. Така оформени, нали, така формиране, от един и същ сорт, тези две формировки са равностойни по родовитост. Тук има 10 пръчки и тук има 10 пръчки. Сега, формировка гьо не може да се твари. Нали, няма как да увеличим безкрайно това основно плодоводаващо звено на формировка гьо. И така в лозарството е прието като предимство на формировка гьо, че тази формировка не може да се претварва. Кордон може да се твари. Защо може да искате да се натварите лозите? Примерно имате един така желан, обичан сорт мускатов хмел. Обаче гроздовите са много малки. При така направена формировка, вие ще получите 1,2 кг, 1,3 кг грозди от лоза. Тоест от 100 лози ще вземете 120 кг и въобще няма да сте щастливи. И вие ще искате да получите по-голям добив, т.е. да натварите тази лоза. Как мога да ви препоръчам да стане това? Нали, нашия основен принцип на резидва как е? Режем горната пръчка с по-голяма част от чепа, долната пръчка съкращаваме на чеп на 2 очи. Сега, избираме едната, примерно тук, не махаме тази пръчка, а я съкращаваме на 4 зимни очи, на 4 очи. И образуваме тук една стрелка. Долната пръчка съкращаваме на 2 очи или на 1. Така, с тези 4 допълнителни зимни очи, ние увеличаваме потенциалния добив на тази лоза с 1/3. Сега, вие може да оставите 2 и 3, нали, искате още повече реколти. И ако лозото е в 7, 8, 9 година, така буйно растящо, ако имате така хубава година с много слънце, може да изхрани. Но има и лоши години. Както беше 14-та година в цяла България. Както 18-та година беше в повечето райони на България. И в една такава лоша година това претварване ще се отрази много зле. Затова при всички случаи трябва да режете така. Нали, тварете си лозите, но да не допускате претварване. Претварването е свързано с това, че гроздето не може да достигне технологичната и желана от нас захарност. Разбира се, това ниско захарно съдържание може да бъде може да бъде резултат от болести. Но това не е претварване. Претварване е когато оставим прекомерно много пъпки на лозата и тя не може да изхрани гроздото. Нали? В нашата конструкция листната маса е ограничена. Ние ограничаваме с контурните резидви. И тя не може да произведе, тези листа не могат да произведат достатъчно захар за неограничено количество грозди. Затова с тези резидви, нали, с управлението на короната, което правим, ние трябва да постигнем един баланс в растежа и плододаването. Така че в никакъв случай да не допускаме претварване на лозата. Когато имаме ниска захарност на гроздото, ние имаме един друг проблем. Това е слабата запасеност на лозата за следващия сезон с захар. Слабата запасеност за старта на следващия сезон. Сега, в кордона, в стъблото, но най-вече в корена на лозата, се натрупва скорбяла. Тази скорбяла, това е полизахарид, който е в резултат на фотосинтезата на листата. Тя се натрупва в корените и е необходима за старта на следващата вегетация на лозата. За какво е необходима тази енергия? Започва синтеза на протеини, синтеза на липиди, започва синтеза на нуклеинови киселини, изграждане на клетки, тъкани и така нататък. За всичко това е необходима енергия. И тази енергия се доставя от тези запаси. Защото, сега, още едно малко отклонение.
казахме, че флоема и ксилема, нали, по ксилема се движи вода с разтворени в нея вещества от корена към листата. По флоема се движи вода с разтворени в нея вещества от листата към корените. Сега, имайте предвид, че до цъфтежа, да кажем до 15-20 май, флоема още не е изградена. Имаме движение на водата с разтворените в нея вещества. В този момент основно захар, нали, който идва от запасите в корена, се движи само по ксилема. Флоема още не е изградена. Листата, които се образуват до тогава, те работят само за себе си. Нали, за изграждане на собствените си, за самоизграждането си. Така че всички енергийни нужди на лозата до тогава, за изграждане на, за функциониране на корена, на стъблото, на кордона, нали, и така нататък, всичката тази енергия се доставя от корена. И тя е от запаса от миналогодишната работа на лозата. Така, когато нямаме достатъчно запас, малко дълго стана, когато нямаме достатъчно запас, тогава се получават и неравномерно развитие на литорастите. Сега аз тук показвам пръчки и казвам литорасти. Отварям една скоба. Нали, термин. Литораст е когато е зелено, когато расте. Когато стане кафяво, вече е пръчка. Затварям скобата. Та така. Тук виждате два литораста, които са се развили силно и са дали нормално развити пръчки. Но тук долу виждате, че на тези чепове горната пръчка е слабо развита. Долната пръчка почти я няма. Тук горната пръчка е още по-слабо развита, пък долната въобще я няма. Значи, когато допуснем такива слаби пръчки на нашите постоянни плододаващи точки, това вече е крачка към загубата на това рамо. И това вече е крачката към съсипването на кордона. И затова претварването при формировка кордон е много опасно. Много рисково. Сега, за накрая, искам да ви кажа за възможностите за минаване от кордон към гео и от гео към кордон. Нали, минаването от двете посоки е възможно. Сега, минаването от гео към кордон е така по ваше желание. Така да се каже доброволно. Нали, купили сте си машина за извънвегетационна резидба за кордон, или искате да си повишите добива, или ваши някакви съображения, и решавате да минете от гео към кордон. Става много лесно. Нали, с част от тази пръчка, която сте сложили върху целта, нали, започвате с нея за 1, 2 или 3 години, в зависимост от растежа на лозата, в зависимост от разстоянието между лозите, си образувате, си оформяте кордона и започвате да работите на кордон. Сега, преминаването от кордон към гео обаче обикновено не е по ваше желание. А това е защото кордона е съсипан. Вече не е ефективен. Това може да е в резултат на различни причини. Примерно много ниски студове, които са измразили кордоните, просто трябва да ги изрежете. После намножаване на някакви, примерно акари или, нали, това е съвсем теоретично така, акари или някаква болест, която се контролира по-лесно в гео, отколкото в кордон, и вие минавате към гео. Или пък просто кордона ви вече, нали, рамената, много от рамената са загубени, ефективността на кордона е загубена и трябва да преминете към гео. Имайте предвид, че наистина кордон е трудна формировка и особено вече след 12-15 година, наистина ще имате доста пропуски тук. Не, че не може да се ремонтира в годините. Може. Но може и да го изтървете. И когато го изтървете, общо взето нямате големи други възможности, освен да минете към гео. Сега, минаването към гео става много трудно и така трудоемко е, свързано с махане на всички кордони. Значи, режете кордона до най-близката възможна пръчка до стъблото. Възможна пръчка, смисъл така, която да се сложи на целта за плододаващо звено. Ако тази пръчка е подходяща, режете кордона до тук и го изхвърляте. Ако тази е подходяща, режете до тук, нали, другите ги няма, режете до тук и го изхвърляте. След това в годините може да използвате тук подходящи литорасти, да махнете тази цялата конструкция и да си направите гео както трябва. Защото на гео главата е под телта и много лесно става преминаването на пръчката към телта. А когато минете от кордон към гео, нашето основно тело е тук отдолу и всички пръчки, за да ги приведете към телта, вече е свързано с голям натиск, причупване в основата и така нататък.
И така, за сега толкова. Аз се казвам Живко Желев и съм агроном, консултант производство. Следващите няколко епизода ще бъдат за контрол на болести. И съм сигурен, че ще бъдат много интересни. За сега, довиждане.